А смятате ли, че вече града гледа на друг начин на БМВ обществото? Абсолютно. Най-вече ни знаят много добре. Няма институция, в която да влезем, да не се отвори вратата, най-малко да ни слушат какво има да ни кажем. Допреди 1-2 години това не беше по този начин. Влизаш, здравейте, ние сме от БМВ Клуб България и почва да ни гледат, да ни се мършат, да киси тия джигити. Какво искате от нас? Да, БМВ е джигити, БМВ е джигити. И обаче, когато показахме какво можем и какво правим реално, нещата се обърнаха доста. Дори миналата седмица бяхме с Миро двамата на Общински съвет. В Плевен има всеки последен четвъртък на месец има Общински съвет и ние ходихме се молим за едно помещение. 41 общински съветници, нали, това са хората парламента на Плевен, които реално взимат всички важни решения за града. Те ни знаеха. Те говориха, аз съм бил на ваше мероприятие, аз съм бил там, аз съм чул това. И позитивни неща. Хората ни знаеха и бяха така много добре настроени спрямо нас. Стигнахме до там, че училища и градини да питат и да кажат кога ще има събитие да организираме групата да дойде до там. Вместо да кажат, това са от днес БМВ-тата, няма да стъпват там. Като цяло БМВ Клуб България винаги е правило събития, които да докоснат повече хора и да докоснат хората по един различен начин от това да направиш просто едно автомобилно събитие.